позволете да кажа честит 9 май, ден на победата над фашизма и ден на Европа. Започвам най-напред честит ден на победата на фашизма, защото ако нямаше тази победа, аз не знам Европа къде щеше да се намира сега. Искам да ви кажа на този ден, че ние от Екогласно съюз сме горди, че сме част от истинската левица БСП за България. И използвам повода да кажа честит празник на всички, които тачат днешния ден и като ден на победата и всички, които тачат и Европа, защото място на България безспорно е в Европейския съюз. Що се отнася до въпроса какво впечатление аз имам, а и моите колеги, ами поне за сега кампанията е спокойна, ние сме си дали дума да бъдем изключително толерантни, изключително позитивни. За съжаление, не мога да кажа, че ГЕРБ се държат по този начин, но ние не обръщаме никакво внимание, защото сме си поставили за цел и сега е много сериозно да спечелим тези избори. От ГЕРБ си дава сметка, че каквото и да направят, ще загубят, няма да им помогне и молитвите и благословията на папата, както се казва. Виждаме, че са оплашени. Осъзнават, че непосредствено след 26 май влизаме в цикъл на подготовки на извънредни парламентарни избори. Споменахте за министър-председателя. Да, интересно е, той прави всичко възможно да минимизира загубите и жертва всеки един от кабинета си, както е тръгнало, скоро време май ще остане сам със себе си, но това е негов проблем. Но става и смешен понякога с твоите небивалици. Най-напред подмишава, че се готви военен преврат. Вчера в една национална телевизия предупреди, че след като ГЕРБ загуби изборите, той ще бъде арестуван, ще бъде пратен в Белене, едва ли не ще бъде убит като своя дядо, убит от комунистите, както той твърди. И забележете, това оказва член на БКП, който допускам, че още не се върнал партийната книжка, така както и голяма част от народните представители на ГЕРБ. И въобще мъката на детето на народа, както той се определи, е много голяма и на ГЕРБ, но това е техен проблем. Стигнаха до такава степен на притеснение, че вече отказва дебатите с нас, за да покажат, че те единствено мислят за себе си, не мислят за бъдещето на България, не мислят за бъдещето на Европа. В този случай ние не се притесняваме да ставаме лице с тях. Господин Данчев,